Здравейте! Днес ще видим един въпрос, какъв ще му отговор, който много се интересуват. Има ли любовен триъгълник в нашите отношения? Тоест, нашия любим или любима, дали имат някой друг? Сега ще ни отговорят картите Таро в 3 броя, които дойдоха. Определено има любовен триъгълник. Така. И това, което обаче ще кажа, че отношенията постепенно тръгват в тенденция да приключат. Между тях са мечовете, бедност към отношенията, но определено доскоро има любовен триъгълник. Как ще завършат нещата? Нещата са били по страст, не е имало чувства. Възможно е дамата в този любовен триъгълник, ако гледат тук жени имат съперница, да използва магични въздействия върху мъжа. Да, и го е водила за носа, правила го е на глупак, но отношенията са тръгнали към своята логична последна граница. Така обърнат, да. Просто няма ли са никакво бъдеще, или вече са завършили, или съвсем скоро ще завършат. Да, по съдба не са били за тези двама души, които са ни съперници, нали, съперниците е вашия човек и всичко е склонно вече да приключва. Да. Той, мъжът, т.е. вашия партньор, ако ме гледа жена, той е отрязал пътищата с вашата съперница. Благодаря, надявам се, че съм ви зарадвала.